Този материал е създаден в рамките на проект „Въвеждане на добра практика за намаляване количеството на депонираните отпадъци и повишаване информираността и капацитета за рециклиране в община Смолян“. Изпълнение на демонстрационни проекти в областта на управлението на отпадъците по Оперативна програма „Околна среда 2014-2020 година“, съфинансирана от Европейския фонд за регионално развитие на Европейския съюз. При никакви обстоятелства не може да се счита, че този документ отразява официалното становище на Европейския съюз и управляващия орган на Оперативна програма „Околна среда 2014-2020 година“. Бранд на информационна програма, създаден в рамките на договора. Заедно за по-зелен Смолян. Учи се и действай! От пролетта до зимата природата работи неуморно, за да се погрижи за целия живот на Земята. От създаването на растения, които произвеждат кислород и храна за всички ни, до преработването на отпадъците, произведени като естествена част от живота на всичките й обитатели. Всъщност, природата е много добра в това да преработва и употребява всякакви видове отпадъци и това създава кръговрат, който позволява тя сама да се пречиства и да не се замърсява. Но както всичко, дори и природата има своите граници. В днешни времена хората създават огромни количества отпадъци, по-големи отколкото природата може да се справи за толкова кратко време. Често ние създаваме и изхвърляме отпадъците си, без да се замислим какво се случва с тях след като ги изхвърлим. Всъщност, това, което се случва, е, че отпадъци от всякакви материали се събират заедно и се изхвърлят на сметища. Там те изгарят, което замърсява въздуха и унищожава отпадъци, без те да имат шанс да бъдат преработени и използвани за създаването на нови неща. За да запазим планетата и природата ни чиста, трябва да променим начина, по който се отнасяме към отпадъците си през целия им живот, от момента в който ги купим, докато ги изхвърлим. За щастие, има много лесни и интересни начини за управление на отпадъците, с които всеки може да помогне, без значение дали сте президент на държава, ръководител на компания, член на домакинство или ученик. Какво означава управлението на отпадъци? Управлението на отпадъци означава да проследим какво се случва с отпадъците през всички етапи на техния живот и да знаем какви отпадъци могат да се създават във всеки етап, от началото им като суровини, като метал, пластмаса или пясък, до използването им за създаване на продукти, до тяхното купуване и използване и накрая изхвърляне. Главната цел на това е да знаем къде, кога и какви отпадъци могат да се създадат през живота на продукта, за да можем да удължим неговия живот колкото се може повече, преди той да стане отпадък, както и да намерим начини да намалим останалите отпадъци, създадени покрай него. Като основно правило, най-предпочитаните начини за управлението на отпадъци са тези, които са фокусирани върху това да избегнем създаването на отпадъка. На второ място са тези за намаляването на вече създадените отпадъци, последвани от начини за използване на продуктите повече от веднъж. Рециклирането и в крайен случай, когато няма други възможности, тяхното изхвърляне. Примери за начини за намаляване на отпадъците в училище. Както споменахме, всеки може да допринесе за опазването на природата чиста, чрез различни видове начини за управление. Ако сте ученик, който иска да направи нещо, за да помогнете, ето няколко предложения, които може да опитате в своето училище и в класната стая. Почиствайте след себе си в училище и в класната стая ежедневно. Когато почистите след себе си и си изхвърлите отпадъците в правилните за целта контейнери, вие намалявате възможността тези отпадъци случайно да се озоват в природата. Ако не може да намерите кофа за боклук около вас, задръжте отпадъка и го изхвърлете в първата достъпна кофа. Предложете създаването на кофи за разделно събиране. Ако класната стая или училището не разполага с контейнери за разделно събиране на отпадъци, като пластмаса и хартия, предложете на класния си ръководител да създаде такива контейнери. За тази цел единствено са ви нужни празни кофи или стари кашони, пликове и табелки, които вие сами може да създадете, за да обозначите кой контейнер за кой отпадък е.
Събиране на капачки от пластмасови бутилки за благотворителност. Капачките на шишетата са направени от по-здрава пластмаса, отколкото от бутилката и са ценен ресурс за рециклиране. В днешно време съществуват редица благотворителни кампании, в които тези капачки биват събирани и използвани, за да помагат на много хора. Ако в училището ви не събирате капачки за подобна кауза, може да предложите на учителя си да започнете. Използвайте по-малко хартия. Голяма част от отпадъците в класната стая са направени от хартия и има някои много прости методи за намаляване на потреблението на хартия. Пишете от двете страни на листа. Ако трябва да принтирате нещо, го принтирайте двустранно. Пазете неизползваната хартия и изрезките от хартия за бъдещи проекти. Използвайте отпадъци за създаване на изкуство. Често, когато мислим за отпадъци, не си ги представяме като потенциални материали, с които можем да създадем картина, рисунка или пано, но те предлагат забавен и креативен начин за намаляването на изхвърлените отпадъци, като ги превърнем в артистичен шедьовър. Ето някои предложения как можете да използвате някои от отпадъците по този начин. Пано от отпадъци. Ако събирате капачките от пластмасовите бутилки от напитки, може да ги използвате, за да създадете пано или картина, като ги залепите на картон или дебела хартия. Сините капачки от вода могат да бъдат превърнати в море, жълтите от студен чай в слънце, а розовите, лилавите и белите в цветя. Скъсаните пликове могат да бъдат използвани като облаци, поляни или ливади. Старата хартия от предишни проекти може да бъде използвана отново, като се изреже в нови форми, а изрезки на хора, дървета, къщи или други неща от стари вестници или списания могат да добавят интересни елементи към картината ви. Не забравяйте, че много от нещата, които ви остават след като приключите с паното, могат да бъдат запазени и използвани отново от вас или някой друг за създаването на ново пано. Фигурки от отпадъци. Ако искате да направите нещо по-вълнуващо, може да използвате някои отпадъци, за да направите ваши собствени уникални фигурки. Използваните ролки от тоалетна хартия или стара пластмасова бутилка може да послужи като тяло за робот, човече, кола или ракета, която може да украсите с колела от изрезки от хартия или капачки, ръце от счупени химикалки, очи, устни, антени и много други неща. Единствените ограничения са вашето въображение и материалите, които имате под ръка. Примери за начини за намаляване на отпадъците по домовете. Намаляване на отпадъците и повторно използване на продукти. Както споменахме, най-добрият начин да намалим колко отпадъци изхвърляме е изобщо да не ги изхвърляме. Много от нас вече правим това, без да го осъзнаем, но като разберем с кои дейности от ежедневието си намаляваме отпадъците, които създаваме, можем да получим по-добра представа и нови идеи как да ги намалим все повече. Ето някои предложения за начини как вие може да намалите отпадъците си вкъщи. Използвайте торби за многократна употреба, като пазарувате, или използвайте нейлоновите торби повече от веднъж, вместо да купувате нови всеки път. Носете си вода от вкъщи в стъклени или метални бутилки, вместо да си купувате вода в пластмасови бутилки. Купувайте продукти без опаковка, когато можете, или купувайте продукти с опаковка, която може да бъде рециклирана, като такава от картон или хартия. Пишете на двете страни на листата или тетрадката си. Когато е възможно, поправяйте счупените си предмети, като чаши и играчки, вместо да ги замените. Когато е възможно, помолете родител да ви помогне да зашие скъсаната дреха. Не купувайте или откажете пластмасовите сламки, защото често те не биват изхвърляни правилно и се озовават на места, където могат да замърсят природата или да навредят на животните. Всеки дом е различен, затова е важно да видите кои методи са най-приложими за вас и за вашето семейство. Намиране на ново приложение на продукти. Когато някои материали не могат да бъдат поправени, зашити или използвани повече, то тогава може да започнем да мислим как може да ги оползотворим по други начини, различни от първоначалното им приложение. Например, ако сте използвали пластмасова бутилка многократно и сте на път да я изхвърлите, помислете дали да не я превърнете в чаша за химикалки, като я разрежете наполовина.
Друг начин, по който може да се използва същата бутилка, е да я превърнете в импровизирана саксия, като изрежете овален отвор в средата на страната на бутилката и я напълните с почва и засадите семена. Трети интересен начин е да подмените старата метла, като направите нова от бутилка, като отрежете долната част на бутилката и направите надлъжни ресни по цялата окръжност, след което залепете прът или дръжка на горната част на бутилката и сте готови. Някога чудили ли сте се какво да направите с празните рула от тоалетна или кухненска хартия? Рулата могат да се използват като хитър начин да организираме свободните кабели по шкафовете. Просто навийте кабела, сложете го в руло и го приберете обратно. Рециклиране. Най-популярният метод за намаляване на рециклируемите отпадъци по сметищата е като те бъдат събрани разделно и изхвърляни в подходящите контейнери за рециклиране. Рециклирането позволява тези материали да бъдат преработени в нови материали, като чрез преработването си пестят вода и енергия. Искате да започнете да събирате разделно или желаете да улесните процеса, може да използвате стари кофи, кашони, пликове или торби, в които да разделите отпадъците си още по домовете, преди да ги разнесете на обозначените кофи за рециклиране. Компостиране. Всяка година хиляди тонове биоразградими отпадъци, като обелки от плодове и зеленчуци, окосена трева, дървени стърготини и други, завършват на сметищата, където се разлагат в безкислородна среда и освобождават вредни за природата парникови газове. Компостирането предлага начин да използваме тези отпадъци по по-добър начин, като ги превърнем в естествена за растенията тор. Това е процес на разграждане, в който тези естествени природни и растителни отпадъци се подреждат в купчина и разлагат по контролиран начин в присъствието на кислород, произвеждайки естествена тор на име компост. За да започнете да компостирате, не ви е нужно много място или скъпа техника. То може да се извършва чрез създаване на купчина в градина или двор, или чрез използване на специален съд за компостиране. А компоста, създаден като резултат от процеса, е естествена тор за растенията, която придава редица положителни свойства на почвата, върху която се използва. Игра. Ако не сте сигурни как да използвате най-пълноценно различните материали, преди да станат отпадъци, поканете няколко приятели и изпробвайте следната игра у дома, в парка или в училище, за да упражните въображението си. За играта ще са ви нужни празна стъклена или пластмасова бутилка, примери за отпадъци, направени от най-често рециклираните материали, или листчета с надписи пластмаса, стъкло, метал, хартия, растителни отпадъци, дрехи и електроника. Разчистете място на маса или на пода. Поставете бутилката да лежи на повърхността и наредете материалите или листчетата в кръг около нея. След това, поред, всеки участник отива и завърта бутилката. Когато тя спре да се върти, този завъртял бутилката трябва да каже един начин, по който отпадъка, който сочи бутилката, може да бъде използван повторно, използван за различна цел от тази, за която е направен, дали може да бъде поправен или къде трябва да бъде изхвърлен, за да бъде рециклиран. Заключение. За да запазим земята и природата чисти, трябва да променим начина, по който се отнасяме с отпадъците, които създаваме и изхвърляме ежедневно, но това не означава напълно да променим начините си на живот. Има редица лесни и интересни, забавни начини за управлението на отпадъците, от разделното събиране, създаване на фигурки и картини от рециклирани материали, използването на продукти за многократна употреба и измислянето на нови приложения за стари изчупени предмети. Ако се погрижим за природата, и тя ще се погрижи за нас. Затова трябва да започнем от днес. Този материал е създаден в рамките на проект „Въвеждане на добра практика за намаляване количеството на депонираните отпадъци и повишаване информираността и капацитета за рециклиране в община Смолян“.
изпълнение на демонстрационни проекти в областта на управлението на отпадъците по Оперативна програма Околна среда 2014-2020 година, съфинансирана от Европейския фонд за регионално развитие на Европейския съюз. При никакви обстоятелства не може да се счита, че този документ отразява официалното становище на Европейския съюз и управляващия орган на Оперативна програма Околна среда 2014-2020 година. Бранд на информационна програма, създаден в рамките на договора. Заедно за по-зелен Смолян. Учи се и действай!